И здравейте хора, аз съм Марк, днес представям първия епизод на Master Builders. Ако искате да продължите с Master Builders, не забравяйте да харесате клипа. Без да... нали говоря повече, направо почваме. И строим диско. Диско. Сега. Аз ще направя малко, няма да направя кой знае колко голямо. Трябва ми... Не, това е. Чай сега. Вилиджер. Където е вилиджер. Сега. Трябва ми черно. Така черно ще взема. Значи. Ето една страни, ще направя един квадрат. Вътре с цветове, нали? И ще сложа вилиджери, сега му танцуват. Нали има хора и сега му танцуват. И барчи ще опитам да направя, даже да видим какво ще стане. Ей тъй. Готово. Сега. Първо, като дом ще направя тъй. Опс. Ей тъй. После тъй. Ей тъй сега. Ей така един... Не един, а два реда тъй ще направя. После почваме тъй. По същия начин. Опа. Повършиха. Ей тъй. И сега още веднъж ей тъй ще направя. Готово. Сега с зелено. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. После 1, 2, 3, 4, 5, 6. Готово, сега с оранжево. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И тук. И последно бяло. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5, 6. Готово. Сега тия места тук ще ги отсветя по начина, който ги направих и тъй подред. Например, нали пред жълто има червено, вътре в тия червен ще направя. Сега тук има жълто, тия места тук жълто ще ги направя. Оп, малко лакче има. Няма проблем. Няма абсолютно никакви проблеми, и тъй ще направя. Така, сега тук с червено, тук значи ще стане с червено също. Тук с червено ще стане. Ей тъй. Не забавя много, колкото от 2 минути оставаха. То много малко. 4 минути минаха. Не знам, но надявам се да спечеля. А сега тук вече ще бъде оранжево. Според мен става хубаво. Ама и сега ще бъде високо. О, яко стара, като табла стара. Че сега тук все едно, нали, вилиджерите танцуват тук. Ое, парти бе тук. Много штуро парти има. Ето много ще сложа, че нали се има парти. Сега тук ми трябват фенсове. Слабове ми трябват. Такива. Вуд ми трябва такива. И да. Сега тук. Ще направим ще направя. Тъй. Сега малко и фенс дор ми трябва. Един фенс дор. Тъй 2. 1, 2. Опа, не такива. Фенс дор. Направих, пак ми трябва вилиджер. Опа. Тук и вилиджер ще сложа. Не мога ли повече? Да махна поне един това си. Един да махна тук да сложа един. Добре. Сега. Тук ще сложа. Не, тук няма ставам. Тук ще сложа фенсовите нагоре. Тъй нагоре ще сложа фенсовите. Така. После ще сложа слабчета. Тук пак ще сложа 2 фенса. Като барче, нали? Тъй. Колко след 50 секунди, майкото, много малко време има. Аз трябва да съм малко бърз, ама не мога да съм бърз, защото са слабове. Не мога да работя бързо. Глей. Тъй, само ако съм и до цяло да смога. Тъй ще направя. Като по-хриф се опитал да направя. Колкото стане вече. Тъй. Тук на тия места ще сложа слабове бързо. Не знам що. Също да става яко. Тъй. Слабчета ще сложа. Тук също ще сложа слабчета. После, чакай.
Къде беше той, бе? Аха. Бързо! Не мога ли да слагам? Майка му... Тук ще сложа. Карай. Готов съм. За 4-5 минути толкова успях и да волтваме вече. Не. Да волтва. Сега... това е само яко... Не! Защото няколко вилиджера тук ето и... Дай ми една бира ми дай от най-ефтините ми че да съм пия тук. Опса. Вот се тролнал. Come so? The disco is closed. Диското било затворено. My eyes are bleeding. Очите ми кървят. Пак там очите ми плачат кръв. Както и да е. What the fuck? Това е диско ли е? Диска. Ама не стало бе то. Гледай земята како е направил пък. Чай, сега да видим на кой. Дали ще е бойто. XX Black Robotics. Както не можа да го почета. Сега... виж, само заради ето нещо. Ще му дам ме. Или пък моя слабит. Не бе. Леле HD. HD. Виж, той е вече станало малко по-добре. It's okay. Ще му дам. It's okay. Like your was any good. Това какво е сега тук? Кой? Тутикан. Той има ли е? Както ли? Сега, той е моето. Give me legend. Wow, everything's awesome. Дай ми awesome ми дайте. Че сега. То сме да amazing. И те сме да amazing. Amazing. Ето, за кой ми дадеш си окей, бе? Всички ми дадаха хубавите, кой ми даш? Я. Диско. Не, чакай. My eyes are bleeding. Не, аре, изкокей ще дам, защото хубаво е отправя. Вътре хубаво, ама не мога вляза. Само е те през вратата да видя. Тръпни са ли? Вътре виж хубаво е да направя. Диско на животни. It's okay. Of my eyes are bleeding. My eyes bleeding. То спаса хода amazing. Тая е мой, мех му дай. На мен ми дадаха доста хора amazing, кой ли ще спечели? Кой ти бе? Врата има ли тук за влизане? Има. Той нищо не е сложил този тук. My eyes are bleeding, я. Карайте. Сега. То се фейла. What the fuck? То ще спечели. То не са много хубаво направил, сега той ще му дам гуд. То не са много доста добре го е направил. Гледай, тук. То ще спечели, собствено. Аз съм на втори сигурно, не знам. Сега... Финал. Кой? На кое място съм? Как той? На кое място съм аз? What the fuck? Аз на кое място съм? Не можах да разберам кое място съм. Карай. Като започне втората игра, аз идвам. И така върнах се, втората игра почва след една секунда. И почна, бе. Какво ли ще стрелим сега? Тя направя ясно. Сурим. Тойлет. Тойлет моя работа. Peki sen bazen kendine bu kadar güveniyorsun. Бутон катнамса, защо? Bakalım kimin altından kuvvetli. Ча, така ще направи. 5, 3, 4, 5. Göreceğiz. Gelin bakalım. Ето ще направя първо. Karar verdim, vallahi değişeceğim abi. Doğru karar verdim. Ama bak, eskiden olduğu gibi 2 günde vazgeçmek yok. Söz veriyorum abi. Sana delikanlı sözü veriyorum, vazgeçmeyeceğim bu sefer. Bak delikanlı sözü verdim. Evet verdim abi. Vazgeçmek yok. Söz veriyorum, delikanlı sözü diyorum abi, vazgeçmeyeceğim ya. Tamam. Şimdi bak, birincisi vazgeçeceksin. Tamam. Böyle ama ben bilmem efendim yapmak yok. Biri sana ters bir şey mi söyledi?
Masaya yumruğunu vuracaksın. Sesini yükselteceksin. Sert görüneceksin. Anladın mı? Anladım. Ha, evet. Sert bölümden tutmayacaksın. Bu. Tamam. Bu ne? Nasıl yapacağım lan? Sonra. И така, тук съм, нещо стана с видеото, не знам, обаче сега съм тук. Да видим, почнах да строя и нещо. Не знам що, но изчакайте само една секунда. Така, сега тук как ще го направя още? Ако запълня вътре с... След къде ще бъл, ще го направих, ама това карай няма да има значение. Чай сега. Сега, тук тъй. Сега и тук сега ако направи тъй. И тъй. И тъй ще направя малко. Сега тук е... Кое място беше на туалетната? Ама къде? Добре, може да стане хубаво обаче, не знам, ще видим. Според мен е хубаво ще стане. Ще опитам да направя нещо. То пак точно тойлет дадаха. Добре. Така, той за сега добре стана тук. Мога ли да го направя? Не, хубаво добре. Само и тук още ето блок, че ще го разширя, защото става много тънко. Пак това офисенския живот не толкова става. Къде история? Така. И тук ще махна тия блокчета. Ще сложа слабчета. Тук ще махна тия блокчета, ще сложа пак слабчета. И тук бутонче. Сега е тук само искам да пробия така дупка. От 3 блокчета, да, от 4 блокчета даже. Ейте. Зали обаче той нещо съм забрал отворено. Секунд. Ейте ще го направим. Така. И тук те ще направим. Сега пак там трябва да направим. Трябва да слабо вече смета. Че малко и те ще направим. Така, ще той бе. Чакай малко. Не е времето, няма да стигне, изчакай малко. Махай ги тия слабо тук. Така, спрем се, Влад. Аре спри, ма. Хубаво спрях. Сега. Тук знаех, че тъй ще стане, зато и го правих. Ей тъй. Така мисля, че стана хубаво, бе. Друго мога да добавя на това нещо. Парчикълс, не мога ли? Опшанс. Парчикълс. Чай, си сега нещо. Все едно мирише, ще опитам да направите. Горящо по-лепно. Карай. И тук служа малко. Готово. Не стана зле, бе, хубаво става според мене. Не знам хубаво става това. Ай сега. Време за волтване. Сега волтване. Абе, защо? Аре мех ще дам, защото... Не знам, не. Така туалетна няма, защото аз не съм ждал така туалетна и тук да е празно. Не знам, но май моята туалетна е много по-хубава на всички. Тото и мивка става. И вода няма даже. Аз на той ще му дам айзар блидинг. Айс блидинг. А той какво е сега? Тук е хубаво с вол тръдно. Тук защо сложил айрон? Ето без той става фейл. Ако беше сложил и вода, ще да е хубаво. Точно тук клей ли е сложил? Аре, ме. Значи какво ме, мая за блидинг, тото и... Както да е. Опс, сега. Този на туалетна не прилича даже. Кай с вода, като го е направил, се стали по-хубая. Кай. Тото и вода само направил, вода. Ето тук пускаш водата. И за... Да, хаос. Това моето ли е, бе? А, не моето. Мая за блидинг. Те с туалетна не мога правя. Знаеш, когато ще го дам мех, защото малко е запричала е такова. Моето е най-хубаво. Сега, Джембака. 05. Джембака.
Тото и на туалета не прилича. Той защо туалета ли е? То с коя? То с уредие ли се е опитал да направи? Ке. Опа. Леле, хейдж ти пак. То с пак ли е тука, бе? Ху, ти е туалетна. Сега него ще дам ме. Ама ти какво е сега тука? Изкокай да живее. Защото хубаво става. Па сега се бе. Толкова дълга седалка ли има, бе? Това е моето. О, ама не знам, моето най-много прилича на туалет. Най-много, ама. Вау, фейри пул. Everything's awesome. Awesome. Сейчас тук искам да видя в ръцете на какво има. То се тролна. Тойлет са казали, то се направил, не знам какво нещо. Някакво странно нещо направил то. Да му ще ключите. Ке. Каре. Ти финал не речеш ли бих? Хубаво. Ооо, кой ще пчели? Майко. С толкова нещо, ама... Аз на второ място ли съм? Аз съм на второ място. Ама то сме минало. Както да е. Благодаря, че ме гледахте. Ако искате да продължа с Майстор Билъш, не забравяйте да харесате клипа. Ако ще се абонирате, не забравяйте да се абонирате. Ще се видим в другия клип. Чао!